България, когато бях младеж и посещавах църква. Аз посещавам църква от 12 годишен. И мина с изтечението на времето и се мина и трябваше да мина един преглед, понеже получавах и вдигах много високо кръвно. Дори по време на спане, поради високото кръвно, в самият ми сън имах кръв ми течеше от носа, понеже кръвното ми беше доста високо. И минавах изследвания, минавах процедури, минавах през лекари, от лекари, и лекарите просто ми казваха, че трябва да мина процедура след процедура, за да разберат откъде идва проблема. Доста млад бях, нямах проблеми, нямах семейство, но просто дяволът от малък искаше да ме атакува. Просто от малък дявола знаеше, че аз ще бъда свидетел за Господа и той не искаше да бъда тук на това място и да ви кажа тази вечер истината. Да ви кажа, че той е жив, че той е реален, че той е пътят, истината и живота. И няма спасение на земята, което може да те спаси като име. Но името Исус Христос докарва спасение за теб, за дома ти и за семейството ти. И съм тук да ти кажа, че той е жив и че той е реален. Тук съм, за да ти кажа, че той отиде на кръста и даде живота си за теб и за твоя дом. И той не заслужава отново да слагаме сол в раните му. Той не заслужава отново да го разпъваме на кръста. Тук съм да ти кажа, че не живота ти само трябва да отговаря, че ти си християнин. Не само на работното ти място, не само в дома ти, но и в църквата. И не само в църквата, но и облеклото ти трябва да казва, че ти си християнин. Откъдето минеш, Божието помазание да бъде върху тебе, кажи амин. Откъдето минеш, дори хората да се изцеряват в името на Исус. Петър го можеш и нима аз и ти не можем да го направиме. Ако Святия Дух е бил в тях, днес е при теб и при мен. И тази вечер този Святи Дух ще се движи като огън. Тази вечер този Дух ще се движи като вятър. И хората ще бъдат променени в името на Исус. Когато бях младеж и когато ми сложиха най-различни апарати, сложиха ми апарати дори на сърцето и не откриваха проблема. И в един даден момент трябваше да мина един преглед, който е скан на сърцето. И когато минах този скан, докторката ми каза, имаш проблеми с едната ти клапа. Клапа, която е малко по-тесна и когато вършиш физическа работа, когато се измориш, когато се притесниш, когато нещо направиш по-сериозно физически, тогава сърцето ти изпомпва повече кръв и тази клапа не допуска да изпомпва повече кръв и на теб ти приушава. Точно това е причината. И тя ми каза, проблемът е, защото ти се роди с тази диагноза. Запомнете тази вечер само това. Докторът ми каза, че аз съм се родил с тази диагноза. Ако лекарите са ти казали, че живота ти ще продължи няколко дни и няколко години на живот, за Исус това е неограничено. Исус идва и дава живот. И то не е само живот, но Той го дава в изобилие в името на Исус. Той го обещал. Където е Той, да бъдем аз и ти. Не знам за вас, но аз чувствам силата и помазанието и това помазание искам да бъде и върху вас. Нека чашата ми да се прилива и да достигне до всеки един. Не само моята, и но вашата чаша. Да достигне навсякъде на улици и всеки един да бъде помазан. И когато ми казаха тази диагноза и аз не бях съгласен, и минахме при втори, дори при трети лекар и същата диагноза беше потвърдена. И мога да ви кажа, че дяволът идва само да открадне, да заколи и да погуби. Това иска. Това иска дяволът, да открадне мира ти, да открадне благодата ти, да открадне благословението ти, да открадне децата ти да не са в пътят на Господа, да се отречеш от пътят на Господа, да похулиш Господа. Минаха се, може би, 15 години. Имам лично документите вкъщи в България.
Когато се отида до година в България, ще ги взема, ще ги докарам и ще ги донеса, ще ги покажа на всички. И достигаме до тази процедура, когато трябваше да се роди Павел. И когато се роди Павел тук в Англия, когато се роди на втория ден, лекарите казват, бебето уникално, 4 кила и 100. Вие като родители такова бебе не трябваше да имахте. Роди се секциум и Бог ни даде благословено бебе. Но дяволът завидя на това, както дяволът завидя на Йов. И когато дяволът завидя на нашето благословение, на нашето пророчество, което казахме, че ще бъде Павел, не само Павел, но ще бъде и апостол за Господа. Ще проповядва по лицето на земята Божието Слово. И когато казахме тези думи, и когато казахме, че ще го предадем, защото той не е наш, той е на Господ. И на третия ден идва доктор и ни казва, вашето бебе се роди с проблеми в сърцето, има ритъм. Ритъмът му не е в нормата. И в този момент какво прави дяволът? Дяволът идва и ми казва, понеже сега ти имаш проблем, понеже ти имаш проблем със сърцето си, това наследство се предава от род в род. И аз му казах, дяволе, ти нямаш власт и сила. Дяволе, моето благословение и моето наследство е от царството на Господа. И аз съм наследил живот и моя живот, който ти ми го даваш, ще го наследи и моето поколение. Застанахме на пост, застанахме на благодат и още на сутринта Бог даде победа. Бог даде победа. Лекарите казаха, това се промени, резултатите се промениха, сърцето си е окей, бебето си е окей, готови сте да се прибирате вкъщи. Още едно изпитание. Когато стоиш на изпитанието, ще видиш и славата. Когато стоиш на изпитанието, ще видиш и радостта. Не знам дали ви отнемам от времето, но аз искам да освободя това, което Бог ми е дал в живота като свидетелство. И когато вече моята съпруга е 6-я месец и второто момче, което чакаме, Бог ни е дал името, което ще го кръстиме, ще бъде Джошуа. Ще бъде като Исус Навиев. Ще прави път за Божият народ. И лекарите ни звънат и ни казват така, понеже Павел се роди с този проблем и лекарите промениха там нещата, казаха всичко е променено, но сега второто бебе, понеже бащата има проблем със сърцето и когато се роди второто бебе, ние трябва да знаем точната диагноза на бащата каква е. Когато се роди бебето, ако има проблеми със сърцето, трябва да знаем какво да направим. И сега бащата трябва да мине още един преглед. И аз си казах, Ани ми каза и ме насилва повече от месец и ми казва, Трайко, трябва да го направиш. И аз си казвам, Ани, няма да го направя, защото Бог ми изцери. Аз знам, че Бог ми изцери, но няма да го направя. Но ще го направя да докажа, че Бог е жив и е същият вчера, днес и до века. Той не е спрял да върши чудеса и знамения и няма да спира. И когато минах това изследване, и не се забави докторът и ми се обади, може би на 3-ти или 4-тия ден, и ми звъни и ми казва, мистер Трайко Костадинов, викам, аз съм. Имам добра новина. Нямаш проблем със сърцето ти. И аз, понеже съм човек, и казах, как така нямам проблем? Добре, окей, сърцето ми е окей, но имам проблем с клапата. Как ми е клапата? Казвам ти, човече, сърцето ти е здраво. Нямаш проблеми нито с сърцето ти, нито с клапата ти. За Бог няма нищо невъзможно. Бог дарява органи, Бог дава сърца, Бог дава животи, Бог дава и умножава годините ни на живот. Когато обърнеш сърцето си към Господа, когато този погледна към стената и каза, Боже, има милост към мене, и Бог умножи годините му с 15 години. И ако тази вечер имаш нужда, погледни към Господа. Погледни към Господа
И казва Словото, погледнете към мен всички земни краища и спасени бъдете. Спасението ни няма да бъде от мен, спасението ти няма да бъде от хвалението или пък от пастора. Ако погледнеш от човека, казва Словото, ще бъдеш проклет. Но казва Словото, който поглежда към Господа, ще бъде благословен. Пиех лекарства за сърце, но вече не пия. Това не е ли славният ни Бог Исус Христос? Бог няма да спира да върши чудеса и знамения. Можете ли, аз това казвам, Нани, не мога да си го представя, Бог как промени едната ми клапа? Как го направи? Представете ли си какво Бог е направил в тялото ми? За Бог няма невъзможни неща. И ви насърчавам, каквото и да поискате от Отца, ще ви бъде дадено. Каквото и да поискате от Отца, ще ви бъде дадено. Ако искате от Отца, благословение ще дойде върху вас и домът ви. Благодаря ти, Господи, за тази слава. Благодаря ти за това, което направи за мен и моя дом, Боже. Благодаря ти, Отче, в името на Исус, защото ти не спираш да вършиш чудеса и знамения, Господи. Благодаря ти за това, че ти прослави отново името ти в моя дом, Боже. Цялата слава